Дами и господа, слушайте Българското национално Дарик радио. Днес 16 април. Изключително приятен, хубав ден навън. А утрешният 17 април ще бъде знаменателен за много хора в България. И най-вече медицинският свят, фармацевти, лекари, пациенти ще погледнат с тревога към хората болни от хемофилия. Това е заболяване, при което организма на болния не изработва някои от съставките на кръвта, участваща в процеса на нейното съсирване. Когато един човек с такива проблеми кърви, той не кърви по-интензивно или по-бързо от нормалното, той кърви за по-дълъг период от време. С лечение и правилна грижа около 400 000 човека с хемофилия по целия свят могат да водят един нормален начин на живот. Без лечение обаче хемофилията се превръща в смъртоносна опасност. Болките стават непоносими, настъпват тежки ставни изменения, инвалидизация в ранна възраст и не на последно място малка преживяемост на тези пациенти. В света за 75% от пациентите все още не е осигурено адекватно лечение и грижи. В това отношение България е на предпоследно място не само в Европа, но и на Балканите. Но стъпка по стъпка и в нашата страна нещата се променят към положителна посока. Днес за студиото ще имаме среща и разговор с Цветомир Цветков, който живее с хемофилията от дълго време и е председател на Българската асоциация на хората с коагулопатии. Здравей, Цецо, добре дошъл в студиото на Дарик. Минавам на ти, защото сме градски от Червен бряг. Как е нашия град? Нормално слънчев. Така. Казах за утрешният 17 април, световен ден за борба с хемофилията. Какъв е надслова тази година? Какво мото ще мине в България и по света? Надслова и мотото ще бъде да създадем общност за подкрепа на хората с хемофилия и пациентите, живеещи с това рядко заболяване. Ти живееш с тази болест от 28 години, 24 години. Какво означава това за теб? Това е ден, в който хората, живеещи с хемофилия по целия свят, отбелязват, за да дадат гласност и значимост на заболяването и да покажат, че проблемите, с които се борят в ежедневието си, си ги правят по-силни, отговорни към обществото. Именно 17 април е рождената дата на основателя на Световната федерация по хемофилия Франк Шнабел. В далечната 1989 година федерацията решава в негова чест утрешния ден да бъде отбелязан като световен ден за борба с хемофилията. Разкажи нещо за себе си. Разбрахме, че си от Червен бряг. Да. А с какво се занимаваш? Какво работиш? Работя в сферата на транспорта. От 3 години съм председател на Българска асоциация на хората с коагулопатии. Като интересно може би ще бъде, че от 4 годишна възраст ми беше поставена основната диагноза хемофилия А. Да, аз преди малко обърках годините. Ти сега си на 28, т.е. 24 години ти съжителстваш с тази болест. Дай малко повече. Какво е хемофилия А? Хемофилията е заболяване, при което има нарушение в кръвосъсирването. Всичко се случва поради недостига на фактора на кръвосъсирване. Конкретно за хемофилия А спрягаме фактор 8, дефицит на фактор 8, или за хемофилия Б дефицит на фактор 9 в основната съставка на кръвосъсирване. До какво води това нещо? Това нещо води до чести кръвоизливи, спонтанни кръвоизливи понякога. Най-често видими са в периферните мускули. Разбира се, тези кръвоизливи могат да бъдат и животозастрашаващи. В случаите тогава, когато говорим за кръвоизливи в областта на главата, в коремната област, там са доста по-трудно овладяеми като процес и затова обръщам внимание, че те могат да бъдат животозастрашаващи. Добре. Как точно лекарите разпознаха това твое рядко заболяване? Медицината в България, особено в малко градче като Червен бряг, хората бързо тичат към София, към Плевен, към другите големи, към Враца. Разбира се, всичко се случи по препоръка на личния лекар в Червен бряг, който ясно разпозна основните симптоми и ни пренасочи веднага към Националния център по хематология в София. Разбира се, там с подкрепата на
професор Лисичков ми беше поставена основната диагноза хемофилия А. Бил си едва на 4 години човек. Помниш ли как се почувства, когато така ти сложиха тази диагноза? Това е маркер. Да. Ами, от тогава мина доста време. Всъщност, какво може да се почувства от едно 4 годишно хлапе? Образно казано. Но с времето ставах все по-объркан. Видях ясно, че съм различен от останалите хора, най-вече с ограниченията на нещата, които мога да правя. С годините, срещайки други хора, живеещи с хемофилия, разбрах, че не само аз се чувствам така, а и другите изпитват едно емоционално ограничение поради начина на живот, в който имаме, разбира се, ограничения, чисто физически. Сигурно си казваш, не прави това, внимай къде стъпваш, това ти е... Сега ще мина под някакъв... Да, това е... Ще влеза в асансьор, може ли той да заседне? Такива неща сигурно нон-стоп ти е. Да, ами, разбира се, това е един нормален процес на самото заболяване и голяма част от пациентите изграждат такива рефлекси и навици, чрез които така се предпазват, предвиждат остри ръбове, врати, предпазват се от спъване, стъпване на криво, всички нормални ежедневни неща, на които, разбира се, нормалните хора почти не обръщат внимание, забързани в ежедневието си. Тоест, да разбирам от теб, че емоционалното и психично здраве са толкова важни, колкото и физическото. Тоест, ти трябва да си в един много добър баланс. Много добра емоционална форма, кондиция в съчетание съответно с физическата форма. Оказва се, че така психологическата бариера в детска възраст, особено за децата, за малките пациенти, които съответно трябва да приемат това заболяване, да свикнат с него, да го приемат. Това е така основна стъпка. От тук нататък зависи по-нататъчния контрол върху заболяването през целия живот на тази група пациенти. Една от основните задачи на организацията, която представлявам, е да подкрепяме другите като нас още в самото начало, за да не се чувстват изолирани, объркани, отхвърлени от обществото, а да знаят, че в съседния или в тяхния град, в тяхната държава има още хора като тях, от които те могат да почерпат опит, знания, умения, препоръки и по този начин да обогатят своите общи познания за заболяването и нещата да се случват в много по-лек вариант за тях. За нас е изключително важна моралната подкрепа на обществото ни, на съгражданите, на близките, съответно на медиите във вашето лице. Затова ние така поемаме инициативи във връзка с обучителни семинари, фитнес лагери. Ако е необходимо, разбира, ще направим и обучителни програми в училищата и детските градини, за да могат най-малките да осъзнаят, да знаят какви хора стоят между тях, за да може и пациентите да имат една взаимопомощ в лицето на... Да, за да не гледат на вас като на някаква втора ръка хора или на инвалиди, както се случва често с децата аутисти. Те знаят, че има дете такова, някои родители се местят веднага децата от този клас. Такива неща, които трябва да преодолеем всички като общество. Абсолютно. Интересното тук е като наблюдение и информация от останалите пациенти, че в някои от случаите, особено за училища и детски градини, неразбирането и непознаването на това рядко заболяване може да доведе така до един негативизъм и настройване срещу самите пациенти, което да ги демотивира да бъдат говорим, активни. точно така. Вместо да се приобщават, да стават част от нас, те се отдръпват, затварят, остават вкъщи само с роднините, само с родителите и вместо да върват така напред. Да. Разбира се, в тази насока имаме още много работа да свършиме, така много задачи, които са изключително важни в тази насока. Затова именно и решихме тази годишното мото на утрешния ден да бъде да изградиме общност за подкрепа на хората с хемофилия. Да променим възможностите за болните от хемофилия.
Продължаваме нашия разговор. Цветомир Цветков ни гостува, председател на Българската асоциация на хората с коагулопатии. Ще кажем накрая и начините, по които могат да се свържат с вас. Сайт, Фейсбук, със сигурност имате всичко това. Но така, Цецо, как се промени за теб през годините и самия ти по отношение на контрола на заболяването? Спомням си като дете, че едно постъпване в болницата ми костваше при кръвоизлив около месец престой, тъй като тогавашната терапия все още не беше достатъчно напреднала. За щастие медицината пред очите ни се разви изключително много. Това важи и за фармацията в частност. Сега имаме възможност да се лекуваме с високо пречистени препарати и по този начин да не тежим на родители, приятели, асистенти. Нещо повече, днешното ниво на фармацията ни дава възможност да сме по-социално активни, дори да работим и сами да изкарваме прехраната си. Има възможност съответно за щастие за домашно лечение, благодарение на което можем да сведем до минимум посещенията в хематологичните центрове при необходимост. Цецо, преди да влезем в ефир, поговорихме за шоуто по Нова телевизия и аз го мога, в което така участвам като жури и ти така си впечатлен от номерата, които правят и Яна, и Симона. Много така, нали, хората опитват някои много нетипични за тях неща. И може би това искам да те питам, така ли сте и вие? Постоянно на ръба ли сте? Постоянно лавираш между едно и друго нещо ли? Да, това е може би най-интересният, най-адекватният въпрос. Разбира се, ежедневно се сблъскват както аз, така и всички останали пациенти с тези нормални за нас неща. Разбира се, лично от моя гледна точка, изградил съм навици в ежедневието си, които да ме предпазват от препъване, хлъзгане, падане, особено през зимния период е изключително рисков. А ти работиш в транспортна фирма, в смисъл? Ами ежедневно. Повече си в офис? Ами не. Като цяло съм постоянно в движение. Браво. Почти ежедневно. Браво. Нон-стоп си на ръба. Да. На арената на живота, така да се каже. Абсолютно. Разбира се, вече сме приятели с госпожа Хемофилия. Уважавам я и тя така се държи доста вежливо с мен. Добре, можеш ли си по-конкретен за заболяването ти? Някой пример ни дадеш от това, което се е случило? Така, един от примерите, така, показателните, които мога да дам. В началото на 2007 година по невнимание щях да падна от един стол. В стремежа си, разбира се, от целият този прак, който така съм си създал, да не падна, да не се нараня и така нататък. Прехвърлих цялата тежест на тялото си на лявото коляно. Събуждайки се през нощта, адските болки, за съжаление вече белята беше се случила, кръвоизливът беше много обилен. Тогава все още, за жалост, не можех сам да прилагам съответния фактор на кръвосъсиране, тъй като той се прилага венозно. Разбира се, на другия ден по един или друг начин намерих възможност, приложи ми се необходимото количество, но тъй като бях изгубил ценните 30 минути, в които изключително важно е при травма, при удар, при усещане въобще за кръвоизлив, да бъде приложен необходимият... Лекарството спира. Да, спира абсолютно целият процес на разширяването. Да, като цяло, следствие на това нещо се наложи така голямо количество фактор да бъде употребено. След това изчерпах абсолютно цялото количество, което имах налично вкъщи. Получих и от центъра за лечение определена доза количество, но се оказа, че бях прекалено закъснял и за жалост се попаднах в ситуация, в която имах недостиг на съответния фактор на кръвосъсирване. До какво доведе това? Това доведе до двумесечен кръвоизлив, който за жалост износи ставния хрущял и за жалост сега ставата така на лявото коляно ми е доста износена.
правя такава поддържаща терапия с необходимите препарати, за да поддържам ставата, иначе тя ще се износи до един краен предел. Споменаваш значимостта на домашното лечение при хемофилия. Всъщност, кой се грижи за хората с хемофилия в България? Основният двигател и грижа за тази категория пациенти, това е Министерство на здравеопазването, в частност за спешните случаи в медицинските центрове, в които се лекуват съответно пациентите. Здравноосигурителната каса покрива препаратите, които са за домашно лечение. Така че в общ план трябва да отбележа, че България така е на едно от последните места в Европейския съюз по консумация на единиците, които Добре, и колко хора в България са диагностицирани? 700 човека. Има и такива, които са с доста лека форма. Те даже не са регистрирани с това. 700 плюс семействата им, това са към 2-3 хиляди души, които всеки ден са около това заболяване. Добре, защо сме зле? Кои сега основните проблеми наистина? Къде би акцентирал ти като председател на асоциацията? И какво пък трябва да се промени в лечението? Да, значи промяната трябва да е насочена в няколко основни направления. Първата и основна промяна, с която мислиме, че ще внесеме така значително спокойствие на пациентите, в спешните центрове страната да има осигурено минимално количество коагулационен фактор, за да могат да бъдат покрити наистина спешните случаи от пътно-транспортни происшествия, ако пациент не е в съответния областен център или в близост до дома си, там където е неговия съответно фактор на кръвосъсирване, който да успее той по най-бърз начин да си приложи и да обхванеме точно тези 30 минути, които са изключително важни. Разбира се, нито Министерството на здравеопазването, нито здравноосигурителната каса се ангажират с ангажимента да осигурят необходимото количество препарат за така наречените планови операции, плановите интервенции, тъй като има една част от пациентите, които вследствие на кръвосъсирване, на проблеми с това заболяване и чести кръвоизливи са с износени стави, които трябва да бъдат подменени. За радост в страната има хора, които могат да извършат тази интервенция, но пациента трябва да бъде покрит със съответния фактор на кръвосъсирване. Доста проблеми има да решавате вие от асоциацията. И не само тези. Гледам те, че си така млад, амбициозен, готин. Искаш да промениш нещо, нали? В живота си и така. Затова ли те подтикна всъщност да основеш Българската асоциация на хората с коагулопатии и всъщност къде хората да ви търсят, как да станете една голяма общност, както е и утрешното мото? Да. Значи основният двигател на създаването на асоциацията е изцяло с цел да помагаме, да предаваме нашия опит, който сме натрупали по един или друг начин на най-малките пациенти, които в момента навлизат, както и на тези, които съответно от дълго време са с това рядко заболяване и по един или друг начин се борят с овладяването, с цел такава да бъдат пълноценни граждани, да бъдат социално активни и да не усещат тежестта на заболяването. Как могат хората да ви намерят? Къде? Coagulacia.org е нашата уеб страница, като използвам възможността утре да поканя всички пациенти и хора, които са съпричастни към нашето заболяване, нашата кауза, за която се бориме, пред Министерство на здравеопазването от 11:00 в утрешния ден, 17 април. Очакваме всички на нашия информационен щанд, като сме подготвили интересни игри, с които можем да докоснем и нормалните хора до основните проблеми, с които се сблъскват пациентите от тази група. Ами на добър час, успех! Благодаря! И да пребориш тази болест. И не се предава и ти, и всички останали хора в България, които имате това рядко заболяване. Ние продължаваме, дами и господа. Чухте утре в 11. Слезте на метро Сердика. Близо е Министерството на здравеопазването. Там ще има щанд. Ще можете да запознаете и с Цецо, да получите още информация с негови колеги и да сте информирани. А ние продължаваме с нашето предаване.